вашия мотив да го подкрепите? Стига с това болшевизъм. Омръзна ми вече болшевизъм. Това не са българи с тези червени знамена. Българското знаме, го знаете, бело зелено червено. Обаче стига до това. На 82 години всичко съм видел, но такова чудо не съм. Кое ви дразни? Кое ми дразни? И те къде са в парламента, какви са? Са ли народни представители? Кой народни избрал? Турците, нали? Това ли ще казват, че турците са? Няма такова нещо. Те са не гнездика там, пак искат да не върнат каквото било 49-та година. Не става. Няма да станете. Как ги виждате вие нещата? Според вас тези хора имат ли така доблест, морал? Има даже готови хора, които могат да застанат. Не ни трябва партии. Нема ГЕРБ, нема БСП, нема никой. Трябва от народа да се изберат, за да може да стане на България както трябва. Иначе 4 милиона България обречена. Загиба България. Но знам, че няма да го пуснете. Директно сме в ефир. Как няма да може? Обади се сега на някой, питай дали минах в ефир. Кажи как се казва? Благой се казва. Благой. Минах в ефира на канал 3 току-шо. Така че... по канал 3 директно мина. Нещо друго ще кажеш? Друго няма, това е дано. Това не е малко, ти виж колко много неща казвам. Да сме дано живи и здрави народа да издържа на всичко. Не.